Здравейте! Вие сте с редовната емисия на училищната телевизия ТИН ТВ на Средно училище Свети Климент Охридски, град Пещера, и с нас Надя Таскова и Яна Мишиморова от 6 Б клас. Макар с известно прекъсване, знаете, празници, ваканции, днес продължаваме с емисията ни Вдъхновителите на гимназията. Ще ви представим следващото знаково лице, което ще играе много важна роля в следващата ни учебна година. Ще бъде класен ръководител на нашите нови петокласници. Моля, представете се. Здравейте! Казвам се Ваня Иванова и съм възпитаник на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Завършила съм езикова гимназия в град Враца с 3 профила – български език, френски език и география. Към момента съм омъжена, имам 3 деца, 2 от които учат тук в Свети Климент Охридски. Вие сте млад човек, защо избрахте да сте учител? Знаете ли, преди години моята детска мечта беше да стана акушер-гинеколог. Много по-късно осъзнах, че искам не просто да държа живота в ръцете си. Искам да допринеса за изграждането на едни отговорни, бъдещи и достойни члени на обществото, които да променят бъдещето на България. Кой е най-важният урок, който научите до сега в живота си? Най-тежкият урок, който научих, е, че всъщност смъртта много бързо отнема хората, които обичаме. Ето защо непрекъснато се стремя да показвам и да казвам, че обичам хората около себе си, дори и сутрин, когато тръгвам към работното си място. Другото, което установих през годините, е, че когато нямаш любов, всъщност нямаш нищо. Няма никакво значение какво притежаваш. Какви качества трябва да притежава учителя? По-скоро е комплекс от качества, които трябва да притежава. Необходимо е да вдъхва доверие, необходимо е да вдъхва респект и най-важното да показва уважение. То трябва да е взаимно между учител и ученик. Телефон или книга? Обичате ли да четете? Обожавам да чета. Стига да ми остане време. Какво обичате да правите през свободното си време? Всъщност обичам много неща. Едно от нещата, които най-много харесвам, е да шофирам. Колкото и странно да звучи, това е, което ме разтоварва най-много. Кой е най-важният урок, на който искате да научите учениците си? По време на контакта с децата винаги съм се стремяла да им показвам, че не е страшно да сгрешиш, но ние трябва да поемем отговорност за грешките, които допускаме. Достойно е да застанеш и да признаеш за грешката си и да поемеш отговорността за нея. Благодарим ви, уважаеми зрители! Госпожа Ваня Иванова е едно от новите лица на нашето училище и бъдещ класен ръководител. Както виждате, много са предизвикателствата пред нея, но тя е уверена, че ще даде цялата си обич на своите ученици. Желаем и успех! Благодарим и на вас. Следете и следващите ни емисии, защото ще ви запознаем с още много вдъхновители на нашето училище. До следващата емисия.